Kansas? Greek English? Ελληνικά, αγγλικά? Όχι. Όχι. Αλбания? България? Όχι, όχι. България. България. Εγώ България. Хайде, здрасти тогава. Здрасти. Откъде си? Здравейте. Здравейте. О, Наш приятел дава под найем къщата, да я погледнем за една минутка само и така изгледа и такива работи и пак ще дойдем сигурно. как се казва той? Ами, значи, те са двама. Единия Емил, другия Делян. Знаеш ли ги? Добре, добре. Знаеш ги, нали? Ами, тя да се уверя дали наистина той ме е пратил, нали? Вие му знаете ми, той ме е пратил. Опа, да. Делян го знаеш, нали? Добре. Деляната втората къща. Да.